Аж вим каква. Маймуна съм. Само ти не са. Маймуна, маймуна, маймуна. Искате ли да играем така? Другата игра, напишите в коментарите. Или така. По-скоро и така да цъкаме. Да мога се виждам на Zoom. Ела, тук те видят фен, вижу, бърди с лице към мене. О, да, я да я вия, къде. Може ли се е, чак? Миньонки! Сезо, може ли те? Чакай, чакай, са махна. Гле! Аз съм като оня, каса казваш. Дете ма малко птенци. Айде ви не бъде да си ме бигам. Али няма срама по самостер. Трябва да си взема статик шифта. Да се получат поне малко нещата. А, не помисли на миньонката. Оле, е бил твоя лошой. Я ще му ударя на кил. На кил му ударя. Я ще ударя 10 милиони на кил. Тут руша ще пленки. Да. Ммм. Не гради милиони, ще се разсърдя. Слышал, снял, смысл, ой. Айди, смотри, эти сняли, да идут вы. А снял Манавич. Здравствуйте, он честно дал на зенатку. Телепортейшн. Ты мне не нужен. На всякая игра. Ну и да, ты вечер, потому что то рисун дает. Райс, оказывай. А вы излетал? Никой не мой дедень, как у меня. Мен. Аз му имам кнез за фитнес. Как му е кнез за фитнес? А ви? Ви че като мен. Това ли ще бъде първи за отбора Пико? И да. Това беше първи отбор за Кила. Първи отбор за Кила. Но я. Добре, аз отивам. Баста. Ще взема мана. Когато то няма. Но кай. Кадин. Нас уже будет. Кой да не ме казва? Момичката мен става много рано в пет. Шестия. Дай, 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 дай. Изоставя войник в беда. Ако ти ме изоставя? Ти ме не бачка ли? Да си имам нещо бъгато си пътата. Дай, дай. Дай, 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 дай ме гига. Запни, запни. Не го бачка. Дига ме, моля ти. Хора, бе. Ти искаш ли да играя в Вуконг? Това. Беше тво. Ти искаш ли да играя в Вуконг? Аз те играя в Вуконг.
Es te igrāju varus, mēs iegūstām dosta pulvaru kaut kas uz kaut. Tas mēs mūnām, es pūrīju mūt piecerīt, kad tevi esi. Au, kaut kāds? Arī. Aha, es esi zēni par tanciņš prājumu. Čakai, ne, speciāli uz tevi. Jā, nemas pustām. Es esmu primāt, normāli. Čupitareta, tas tik gustāji. Da tā bī. Jā, prātīlu, nekuļu tā kādama bīši. Ai, prātīlu, tikai smagūnu. Nebūtu normāli. Es jau pūdīgrāju na mājā maniku. Nā, tā bī, ktore tā dano? Go, gospod bukaza. Kukā mās tam jūnti, vi? Замахать на мнёнь? Да. Какой-то сракет. Где я не Сидел специально за тебе. Чекай. Чекай. Виж, глядем вас, специально за теб. Какой указ, я си танцую, он сам еще так, как я танцую за теб. Ой, как ты скажи? Чао. У тебя на друг глянь не метраж. Это не метраж. У тебя приву... Джинкс, а тебя... Как ты? Ну вот, окей. Махнус вот на эту буря. Тут друг вопрос, я. Някой казал... И ти искаш да играй в конг. Е, ти ли бе? Ой, ти ли бе? Къде си? Ето ме! Абе, кои са тези стрелички, дето хвърчат тук на моя лин, бе? Не, ти беше на аши стрелата. Дупи. Ти как бы приятелю, что за вида далеч, да не можешь избегать. Что ж таки у нас? У вас он мой удвеч. Приошчи предвали, я вас он бы мог, не сам забелязал. Я сам грейдл, вот так иди, норм. Така се играе в конг. Тръки-тръки, я си маняка. Сериозно, няма айта ми, че се рекална. Тръки-тръки, я си маняка. Уу, аз съм суперяката маймуна. Уу, са че яка изглежда. Си едно и 3D човек. Невероятна лукс. Статика, при атак спит ли беше статика? Аз го взех. Сега ще съберем за ето. Виж, виж, че ето. Виж, че ето.
Тем, да, как изглежда, вообще тут близко. Ты изглежда играем в Конксе. За что? Что за вроде дубр? Трипл кью? Пендагил. Искам дай мой Токушима. Две квадри. У меня твой клип сай кач. Да-да, но тебе. Избегали от улицы. А сам избегал моему от зоопарка. А ще ты избегал от улицы в Токио. Много лет, бъди към са и тя от някои лаборатория. Аз да не знам от. Виж какви... Ale vidí, jak vystřelíček se. Kam den se je dosť. Aha, maka se tu kasi, skam se tu tvojou vladení. No, ale je tu kaj. Ty pragaš se. Znáš, ti nemá to ucelíš. No, maka se. No, stále, ale chvíl. Spíš prego od vodu. Kouku farm. Ти цокав ти резултата. Você é maneca? A ver, não são do Borza assistir. Que orgulho, Rosbra. Ai, dinossauro, eles cos. Não tem escão. С 3-0, а сам 9-0. Подробности. Ааа, бери ми звони! Гадняр, че ме убият? Деди? Да. А, колко часа сме? А, утре, нали сме 9 без 15? Да. А, къде ще ходим? Във Варна. С кои си играем? Судесус. Добре. Значи. Този винаги не е не спрям. Да, защото и за Арсенал. Той ма е за пори садно заради Арсенал. Не. Или защото ти сърдит. По-скоро защото ти сърдит. Еми, не бяхте ли? Проходя! Ха-ха-ха!
Daj no health, daj health. Ari ve. Aha, și mă... Da. Sa și mă împăc след 10. A, nu ești след 10. Там, о, гледи се среща, там. Ари сега си късво ли, бе? Аз съм една горила просто. Аз си бия миньонки. Где сложь? Не. Золотой асичка от нас, хора.